Здравейте! Аз съм Таня Йорданова, човек, който вярва, че заедно можем повече. И точно за това създадох фондация "Заедно можем", група за взаимна помощ. Нашата мисия е да бъдем светлина за нуждаещите се. Осигуряваме достъп до образование, храна и подслон. Борим се с бедността и безработицата. Също така предлагаме психологическа, социална и медицинска подкрепа. За нас е отговорност да се грижим за природата и всички живи същества, от дивите обитатели до бездомните животни. Заедно можем е призив за гражданска ангажираност и доброволчество, когато работим с честност, безпристрастност, водени само и единствено от любов и справедливост. За мен няма невъзможни неща. Присъедини се! Нека заедно изградим по-добър свят, защото заедно наистина можем. И аз вярвам в това.